Two Shots. Много по-кратка автобиография. Дано Керамов не ме съди. Родих се в един много студен гарен петък. То пък беше 13 и оттам ми тръгна късмета. Майка ми е казала, че дори валяло сняг. За това студа го мразя и от тогава ми е враг. Още от първите мигове за татко ми съм бил проблем. А даже ми е и казал, че съм се бил родил зелен. Някакво грозно човече, гледа си стъклени очи. А той невръстен, още малък, гледа ме тъжно и мълчи. Продължих да си пораствам и на 6-та година. Исках много аз да уча и приятели да имам. Много по-късно разбрах, че приятел съм си аз. Но тогава бях решен и озовах се в първи клас. А като малък пък нали не съм правил много бели, а често казваха ми в мен, че простотията си личи. А бе, с характер бях, като порастах, поумнях и не съвсем дето се вижда, кое е важно, осъзнах, че станах рапър, не разбрах, времето мина, не видях на 24 години, вече си казвам, остарях, не бях умен, но забавен, май сега съм си така, сега съм инфлуенсър странен, говоря върху музика, скър, скър, скър. Рапърите ги пише още в Библията, да, скър, скър.